такова къща на Майнкрафт. Ето това си е моята къща, няма да правим нея, ще правим друга, ето сега ще ви я покажа. Това е моя собствен сървър. Minecraft. В момента е с хамачи. Ето моята къща отгоре. Отгоре. Ще да видите. Такова, тук има чест. Разни админски работи. Това меч, разни. Добре. И сега почваме. Ела отвънка, Вико. Ето това е моя официален костюм. Всеки знае, че това е официалният костюм на един админ. Аз съм настроен си носим. Той е хелпър на сървъра ми. Кажи какво става, И ще се снимаме. В момента не да го няма. Стиме, какво правиш? Чакай. F5. Ела до мене, бе, се снимаме. F1, F2, F1. Добре, снимахме се. И сега, както се знае, ще започваме. Гакет! Айде, ето тук. Ще се върнем, като изравним това място с земята. Здравейте хора, тук сме. Продължаваме и тук почваме къщата. Ето, давам ви да погледнете, че и аз да си погледна. Ето това е къщата, която ще направим днес. И да почваме. Имаше тук един прозорец. Ето тук. Да, аз го правя. Кайде, не е честно. Вие гледате. Шо, брат? Къде мога да си спрете какво да правим? Аз тихо правим клип все пак. Значи тук също има. Значи, тук няма прозорец, бе. Омага. Че малко. Има прозорец. Че, ето това е. Ето тук и вече има дърво. Да, там има. Че малко. Слагаме е така. Да погледна пак. И тук има прозорец. Да, сетих се. Ето, видех. Да, и тук има прозорец. Тук няма камък. Има, бе, не виждаш ли, че се свива? Че малко. Значи 1, 2, 3, 4... Ама ти входа... Ти не виждаш ли, че... Ти почвай другата страна просто и внимавай, че виж нагоре, че има едно дърво. Ако не си сляп. Тях. Окей. Той е наша сърва. Знам. Че Препе! Някой защо не даде направо линк да си я гледам от сайта, бе? Вико, тук не е стената. Трябва, бе, Голов, ти сляп ли си? Виж, че тук е стената! Аз съм бил сляп. Ти не виждаш ли, че на снимката показва, че отстрани има? Именно, ама не е пред вратата. Знам, че имам, ама виж, тия починат до вратата. Виж някъде е едно блокче след вратата. Ето тук е. Не е там, ти не виждаш, че това е плътно като стена спада. Именно, плътно, ама ето тук, а не тук отпред. Да, де. Именно, аз го направих правилно сега, както съм починал. Така, ти го беше направил малко по-напред. Ама вие от някой сайт ли я видяхте тази снимка? Вико я наведи. Дай ми тъпия линк и аз ще гледам от сайта. Това е много просто. Знам, ама. Да ми дадете тъпия линк. Добре. Най-накрая. Честито да ви. Майк, колко дълъг линк. Вико. Чакай, бе, взимам стъкло. Ти си жили стъкло. Виж, че е по-дълго. До градата е. Ома гъна! Чакай, бе. Окей. Копто хубаво. Бе, защо тук имаше портичка, бе? Нали трябваше ли да е тука? Тук е. Тук оправих я. О, виде! Вико, виж, е това. До там е прозореца. Какво си направил? До тук е прозореца. Сега го сложи по тъпия прозорец. Ама той е клипче ли, бе? Не, бе. Картина си е. Стоп. Добре, и аз вече мога да гледам. Аре, точно да.
Значи горе трябва да направим... Вие колко квадратче той? Добре, чакай се. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Да не ви казвам, не се прави от такъв камък, ама хайде. От такъв е, такъв. Всъщност е от 100 без луспениците. Абе, не от този. От 100 е ара на вас. Не от този. От това къде сме взели, ама. Да ти споделя ли, бе? Чакай малко. Какво стана, бе? Чай малко. О, виж, че трябва, от този камък трябва да се прави. От това с луспениците. Не от този. Не от този с луспениците, от този си е. Как бе, така показва на мен? Ти си видял да не си сгреш на снимка. А не, той ми прати линк на клипа. Клип! Той е клип, да. Това е Също снимка. така с клип. О, верно, бе, тук има клип. Аз си гледам снимката, по-лесно е. Къде има снимка, бе? Верно се е правил така, бе. Казах го, че е с такъв камък. Това човек я показва и отвътре. О, ма Да. нека я столи, бе. Не, при мен е готова. Само му обяснява как се... Да. При мен е готова и той показва всичко. Окей, аз си взимам камъка с туклите. Аз го взимам този с луспениц. Не, този с луспениц. Без Без луспениц. Ето са, значи еле... Нещо ще го сменим. Още го този долния камък го остави на пътеката. Да, Той не е нужно да се смени. Аз ще го смена, аре. Може, Алекс, що не сложиш от тония камък? Ти вече сложи от тоя. От кой? От тоня. Тя ще сложи вратата. Сменихме ли го? Хода ще се върнем след малко, защото трябва горе-долу до където ще стигнем до малко и ще се върнем. Здравейте Да, хора, но- върнахме се. Имаме 3 минути да довършим къщата, както се знае. Да, брат, то ние вече я почти я наприхме, без да гледат. Да, може към края да спрем колко. Последните 30 секунди ще спрем клипа да довършиме и ще я видите цялата. Първо мисля, По наш вид, защото клипа много ни обърква и решихме да не гледаме него. Ето, аз си гледам снимката и общо да видим само как трябва. мисля, че така, да, трябва да е така. И после... Не има си дърво, това съм И сигурна. после се слага покрива направо. Не е дърво, бе! Хора, ние го правим по грешен начин, нали знаете? Да ти... Как си знаем, ние така ще си го направим. Окей. Вико е сложил някакъв шантав камък. Там се слага камък, бе. Ма ние вече не знаеш, че го правим как си искаме, без това гледаш, че всичко сме сбъркали. Стига, Вико, какво правиш? Пази се оттам, пай се! Вико, то... Не е добре. Пай се, Алекс. Никой не съм тук разпределен. Добре. Окей. Вие почвайте долните етажи. На всяко такова дърво има етаж. Ама на колко надолу са? На дървото е тук, на това дърво има етаж. Алекс е тук. Тук Това на кака? На как? и тук. Чакай малко, да се кача горе. О, аз ти прави покрива тук. Окей. Да. Мани се. Хода няма много време да довършим къщата, ще се върнем след малко. Не, мисля. Не знам. И здравейте, тук сме. Добре, тихо малко! Снимам клип. Добре, тук ето къщата, готова е. Една бумастер нещо ми затвори и го банах от сървъра, защото нещо, що ми затваря, няма как да го видите. И ето тук ще оправим малко, като гледам, добре бе, Луин, тя си говоря, бе! ето, добре, ето къщата е готова, може да видите. Да, има още малко прозорци да сме направили, но ще ги оправим. И честно казано, би трябвало да е готова. Знам, че не снимахме докато я правим, защото 10 минути имаха да направи целата. Но нищо не туя, това е О, къщата. Алекс е в дискусията. Не ми пука. Това е къщата и такова. Ще
следващите епизоди може да правим други къщи. Чао. Сигурно отдавна и да